Анархията работи. От Питър Гелдерлус. Част първа. Човешката природа. Анархизмът отправя предизвикателство към типичните западни концепции за човешката природа, като описва общества, базирани на коопериране, взаимопомощ и солидарност между хората, вместо на съревнование и оцеляване на най-силните. Хората не са ли егоисти по природа? Всеки човек има усещане за собствен интерес и способност да действа егоистично за сметка на другите хора, но всеки усеща и нуждите на хората около него. Всички сме способни на щедри и безкорисни постъпки. Човешкото оцеляване зависи от великодушието. Щом някой ви каже, че комунално, анархистко общество не може да работи, защото хората са егоисти по природа, кажете му да спре да храни децата си безплатно и да не помага по никакъв начин на родителите си да се оттеглят достойно от труда. Никога да не прави благотворителност, да не услужва на съседи, да не помага на непознати, освен срещу заплащане. Би ли могъл да води пълноценно съществуване, ако доведе капиталистическата философия до логическия й завършек? Разбира се, че не. Дори след като са потискани стотици години, споделянето и великодушието остават жизнено важна част от човешкото съществуване. Няма нужда да гледаш към радикалните социални движения, за да видиш примери за това. Съединените щати може би са на структурно ниво най-егоистичната нация в света. Това е най-богатата от развитите страни, но са сред страните с най-ниска продължителност на живота поради политическата култура, която по-скоро би оставила най-бедните хора да умрат, вместо да им даде здравеопазване и благоденствие. Но дори в САЩ е лесно да намериш институционални примери за споделяне, които играят важна роля в обществото. Библиотеките предлагат свързана мрежа от милиони свободни книги. Гощавките на Асоциацията на родители и учители и барбекютата със съседите събират хората заедно да споделят храна и да се радват взаимно на компанията си. Какви примери на споделяне могат да се развият извън ограничителните рамки на държавата и капитала? Парично базираните икономики съществуват само от няколко хиляди години. Капитализмът е около нас само от няколко века. Той доказа убедително, че работи отчайващо зле, водейки до най-големите неравенства в богатството, най-големия масов глад, най-голямата система на разпределение в световната история. Същевременно, трябва да му признаем, той е създал много чудесни устройства. Човек може да остане учуден, като разбере колко са си приличали икономиките преди него и колко различни са били от капитализма. Един вид икономика, повтаряща се отново и отново в историята на хората от различни континенти, е икономиката на даровете. При нея, ако хората имат от нещо в повече, отколкото се нуждаят, те го подаряват. Не му присвояват стойност, не му начисляват задължения. Всичко, което не използваш лично, може да бъде подарено на някой друг. Като даваш повече подаръци, вдъхновяваш повече щедрост. Засилваш приятелствата, които затрупват теб самия с подаръци. Много икономики на даровете са съществували с хилядолетия и са се оказвали много по-ефективни за задоволяването на нуждите на всички участници в тях. Капитализмът може рязко да е увеличил производителността, но на каква цена? В единия край на типичния капиталистически град един гладува до смърт, докато в другия край друг яде черен хайвер. Западните икономически и политически учени отначало са предполагали, че много от тези икономики на даровете са били всъщност бартерни икономики, протокапиталистически системи за обмяна без ефективна валута. Например, ще ти дам една овца за 20 самуна хляб. Но това общо взето противоречи на начина, по който тези общества описват сами себе си. По-късно антрополози, които са отишли да живеят в такива общества и са имали възможността да опознаят културните им особености, показват на хората в Европа, че много от тях са точно икономики на даровете. В тях хората съзнателно не държали сметка за това кой на кого какво дължи, за да поощряват отношения на щедрост и споделяне. Онова, за което антрополозите вероятно не са си давали сметка, е, че икономиките на даровете никога не са били изцяло потиснати на Запад. Те са били използвани често в протестните движения. Анархистите в САЩ днес също демонстрират желание за отношения, основани на щедростта, и за сигурност, че нуждите на всеки ще бъдат задоволени. В редица градове те организират наистина свободни пазари. В основата си това са бит пазари без цени.
Хората носят неща, които са направили или са им ненужни и ги подаряват свободно на минувачи или на други участници. Или споделят полезни умения един с друг. На един свободен пазар в Северна Каролина всеки месец 200 и повече души от всички слоеве на обществото се събират заедно в центъра на нашия град. Те носят всичко от бижута до дърва за горене и взимат каквото искат. Има щандове за поправка на велосипеди, фризура, дори за гадаене на карти. Хората си тръгват с цели рамки за легло и стари компютри. Ако нямат с какво да ги пренесат, на лице са доброволци да помогнат с транспорт. Не се разменят пари. Никой повече не се пазари за относителната стойност на цените и услугите. Никой не се срамува, че е в нужда. Противно на нарежданията на правителството, никой не плаща такса за това обществено място, нито пък някой носи отговорност. Понякога се появява маршируващ оркестър, понякога куклена трупа изнася представление или хората се нареждат, за да удрят пинята. Покрай пазара хората говорят и играят, за всеки има чиния топла храна и чанта с безплатни продукти. По клоните и гредите висят плакати за общността, а не за собствениците и бюрократите. И без началници, без граници. И се разпространява голяма брошура с радикални четива, но това не е в основата на събитието. То е социална институция, а не демонстрация. Благодарение на нашите месечни свободни пазари, всеки в града има работеща представа за анархистка икономика. Животът е по-лесен за онези от нас, които получават малко или никакви пари. Взаимоотношенията се развиват в пространство, в което социално-класовите и финансовите подходи поне временно не съществуват. Традиционното общество на семаите в Малайзия е основано на подаряването, а не на размяната. Не успяхме да намерим никакви данни за тяхното общество, записани от самите семаи, но те са обяснили как е работело на Робърт Дентън, западен антрополог, живял с тях известно време. Дентън пише, че системата, според която семаите разпределят храна и услуги, е сред най-забележителните начини за сплотяване на една общност. Семайският икономически обмен повече прилича на размяната на подаръци по Коледа, отколкото на икономическа размяна. Чита се за понан, табу, за членовете на семайското общество да пресмятат стойността на дадения или получения подарък. Други общоприети правила на поведение включват задължението да споделят всяка своя вещ с гостите или с всеки, който я поиска, освен ако не се нуждаят веднага от него. Понан е да не споделяш или да откажеш молба, но също и да искаш повече, отколкото някой може да даде. Много други общества също са разпределяли и обменяли излишъците като подаръци. Социалните връзки и радостта, получена от споделянето със своята общност, без да се държи тънка сметка, са едно оправдание за икономиката на подаръците. Но тя може да бъде оправдана и в термините на личните интереси. Често човек не може да изконсумира всичко, което е произвел сам. Месото от днешния лов ще се развали преди да го изядеш. Инструмента като триона ще лежи неизползван през повечето време, ако е в собственост на един човек. По-разумно е да подариш излишното месо или да споделиш триона си със съседите, защото може да очакваш, че в бъдеще те ще ти дадат излишната храна и ще споделят своите инструменти с теб. Така ще имаш достъп до повече храна и по-разнообразни инструменти и ти и твоите съседи ще станете по-заможни без да има нужда да експлоатирате никого. Доколкото знаем обаче, участниците в икономиките на даровете не биха оправдали своите действия с аргументи за пресметнат личен интерес, а с морални причини. Биха обяснили, че е правилно да се споделя. В края на краищата, икономическата печалба е следствие от определен начин на възприемане на света. Тя не е материален продукт, а социален избор. За да съществува печалба, обществото трябва да е избрало да работи повече, отколкото е необходимо, за да има ценността в своя количествен израз. Или да потребява необходимия за оцеляване минимум и да предава останалата част на своята продукция в общо хранилище, контролирано от ръководна класа. Дори ако група ловци или събирачи донесе повече храна, няма да има печалба, ако сметнат за нормално да я споделят всички на голямо угощение, докато бъде изядена. Със сигурност е по-забавно така, отколкото да се тегли храната и да се смятат проценти печалба.
колкото до тарикатите, дори ако хората не пресметнат стойността на подаръците и не държат отчет, те ще забележат, ако някой постоянно отказва да споделя или да помага на групата, нарушавайки обичаите на обществото и принципа на взаимопомощта. Постепенно такива хора биха нарушили отношенията си с другите и биха пропуснали някои от най-големите ползи от живота в общност. Изглежда, че във всички познати икономики на даровете, дори на най-мързеливите хора не е отказвана храна, в рязък контраст с капитализма. Но изхранването на няколко безделници се оказва незначителен товар за ресурсите на обществото, особено в сравнение с обслужването на ненаситния елит на нашето общество. Загубата на това незначително количество ресурси е далеч по-приемлива от загубата на чувството за състрадание и изоставането на хората в мизерия. В крайни случаи, ако членовете на такова общество са били по-агресивно паразитиращи, ако са се опитвали да монополизират ресурси или да принудят хора да работят за тях, с други думи, ако са действали като капиталисти, те са бивали изолирани и дори прогонвани от обществото. Някои бездържавни общества имат вождове, които изпълняват ритуална роля, често по раздаване на подаръци и разпределяне на ресурси. Всъщност, думата вожд може да заблуждава. Имало е толкова много човешки общества с нещо, което Запада нарича вожд, но във всяко общество тази роля е била до някъде различна. В много общества вождовете не са имали насилствена власт. Тяхната отговорност е била да посредничат при спорове и да ръководят ритуали, и от тях се е очаквало да бъдат по-щедри от всеки друг. Края на краищата се оказва, че те са работили повече и са разполагали с по-малко лична собственост от останалите. Според едно изследване, обичайна причина да бъде свален или отхвърлен вожд е, че не го считат за достатъчно щедър. Хората не са ли състезатели по природа? В западното общество състезаването е толкова нормално, че го възприемаме като естественото състояние на човешките отношения. От малки ни учат, че трябва да сме по-добри от всеки друг, за да струваме нещо сами по себе си. Корпорациите уволняват служители и ги лишават от препитание и здравеопазване с оправданието, че трябва да останат конкурентни. За щастие няма нужда да е така. Индустриалният капитализъм е само една от хилядите форми на социална организация, която хората са развили и със сигурност няма да бъде последната. Очевидно, хората са способни на състезателно поведение, но не е трудно да видим колко много нашето общество стимулира това и потиска поведението на сътрудничество. Безброй общества по света са развили кооперативни форми на живот, които контрастират ярко с нормите на живот в капитализма. Към момента почти всички те са интегрирани в капиталистическата система чрез колониализъм, робство, война и съсипване на средата за живот. Но са останали известен брой свидетелства, които документират голямото разнообразие на общества, съществували в миналото. Ловците-събирачи мбути от джунглите и тури в Централна Африка традиционно са живели без правителство. Разказите на древни историци подсказват, че тези горски жители са живели в бездържавни общества още по времето на египетските фараони. И според самите мбути, те винаги са живели така. Противно на обичайните описания на посетителите, групите като мбути не са изолирани и първобитни. Всъщност, те често си взаимодействат с уседналите около гората хора от народа банту и имат много възможности да наблюдават уж по-развитите общества. Поне от няколко стотин години мбутите са развили взаимоотношения на размяна и подаряване с съседните фермери, запазвайки своята идентичност като деца на гората. Няколко хиляди мбути все още живеят в гората и тури и поддържат динамични взаимоотношения с променливия свят на селените, докато се борят да съхранят своя традиционен начин на живот. Много други мбути живеят в поселения около новите пътища. Мините за колтан са основният финансов стимул за гражданската война и разрушенията, които опустошават региона и вземат стотици хиляди жертви сред местните хора. Всяко от правителствата на Конго, Руанда и Уганда иска да контролира индустрията за милиарди долари, изнасящи предимно за Европа и САЩ, докато миньори, търсещи работа, идват от цяла Африка и се заселват в региона. Унищожаването на горите,
бумът на населението и увеличаването на лова, който доставя дивечово месо на войниците и миньорите, са изтощили местната природа. Без достатъчно храна, борба за териториален контрол, войниците и миньорите стигат до зверства над мбути, включително канибализъм. Някои мбути в момента изискват военен трибунал за канибализма и други нарушения. Европейците, пътуващи за Централна Африка по време на колонизацията на този континент, прехвърляли своето собствено морално късогледство върху мбутите, тъй като са срещали мбути само в селата на фермерите Банто около гората Итури, те предполагали, че мбутите са примитивна класа на слуги. През 1950-те мбутите канят западния антрополог Колин Търбъл да живее с тях в гората. Изтърпяват неговите груби и невежи въпроси и отделят време да го учат за своята култура. Историите, които той излага, описват общество далеч отвъд това, което западната култура счита за възможно. По времето, когато антрополозите и по-късно западните анархисти започват да спорят какво означават мбутите за техните относителни теории, глобалните икономически институции задвижват процес на геноцид, който заплашва да унищожи мбутите като народ. Въпреки това, различни западни автори вече са идеализирали или опетнили мбутите, за да ги използват като аргумент по отношение на примитивизма, веганизма, феминизма и други политически течения. Най-важната поука от историята на мбутите може би не е, че анархията като кооперативно, свободно и относително здраво общество е възможна, а че свободните общества не могат да съществуват, докато правителствата се опитват да смачкат всяка независима общност. Корпорациите финансират геноцид, за да произвеждат мобилни телефони, а уж симпатизиращите хора се занимават повече с писане на етнографии, отколкото с борба в тяхна защита. На децата мбути е дадена голяма свобода. Те прекарват много от дните си в част от лагера, която е забранена за възрастните. Една от игрите, които често играят, е група малки деца да се покатерят върху младо дърво, докато общата им тежест наклони дървото към земята. В идеалния случай децата се пускат едновременно и гъвкавото дърво рязко се изправя нагоре. Но ако някое дете не е в синхрон с другите и се пусне твърде късно, то ще бъде изхвърлено между дърветата и добре ще се оплаши. Такива игри изтъкват груповата хармония пред индивидуалните способности и установяват отрано форма на социализация в една култура на свободно коопериране. Бойните игри и индивидуалните състезания, които характеризират играта в западното общество, изграждат твърде различна форма на социализация. Мбутите потискат състезаването или дори прекомерните разлики между половете. Те не използват род вместо имения или думи за семейни връзки, т.е. те казват дете вместо син и сиблинг вместо сестра. Освен в случая с родителите, когато има функционални разлики между този, който ражда и кърми децата, и онзи, който полага грижи под друга форма. Сред възрастните мбути се играе важна ритуална игра, която подронва разликите между половете. Както я описва Търнбул, играта започва като дърпане на въже, при което жените дърпат единия край на дълго въже или лияна, а мъжете дърпат другия. Но когато едната страна започне да печели, единия от нея притичва към отсрещния край, като символично сменя пола си и става член на другата група. Накрая участниците падат на куп със смях и всички са сменяли пола си поне по няколко пъти. Никоя страна не печели, но изглежда, че това не е и целта. Важното е, че груповата хармония е възстановена. Мбутите традиционно гледат на конфликта или шума като на общ проблем и заплаха за хармонията на групата. Ако участниците в спора не могат да разрешат конфликта сами или с помощта на приятели, цялата група ще проведе важен ритуал, който често продължава цяла нощ. Всички се събират заедно да обсъждат и ако проблема все още не може да бъде разрешен, се включват младежите, които често играят ролята на търсачи на правосъдие в своето общество. Те ще се промъкнат в нощта и ще започнат да боистват около лагера, надувайки рогове, които издават звук подобен на слонски, символизирайки как проблемът заплашва съществуването на цялата група. При особено сериозни спорове, които разрушават хармонията на групата, младите могат да изразят още по-силно чувството си на безсилие, като рушат наред в самия лагер, ритайки огньове и събаряйки къщи.
Междувременно възрастните пеят хармония от две части, създавайки чувство на коопериране и единство. Мбутите претърпяват и някакъв вид разделение или разтапяне през годината. Често мотивирана от междуличностни конфликти, групата се разделя на по-малки, по-сплотени групи. Хората имат възможност да си починат един от друг, вместо да са принудени в по-голямата общност да потискат проблемите си. След пътуване и живеене разделено за известно време, по-малките групи отново се събират заедно, след като е било дадено време на конфликтите да изтинат. Накрая цялата група се събира заедно и процесът започва от начало. Изглежда, че мбутите синхронизират социалните промени с икономическата си активност. Така периодът на общ живот в една група съвпада с сезона, през който определени форми на събиране и ловуване изискват коопериране на повече хора. Периодът на различни малки групи съвпада с времето, когато е най-удобно храната да се събира от разпръснати хора в цялата гора. За наше нещастие нито икономическата, нито политическата или социалната структура на западното общество благоприятстват кооперирането. Когато работата и социалния ни статус зависят от надминаването на съперниците ни, когато губещите са уволнявани и отлучвани без значение как това наранява достоинството им и възможността им да се прехранват, не е учудващо, че състезателното поведение преобладава над кооперативното поведение. Но възможността да се живее в сътрудничество не е загубена за хората, които живеят под разрушаващото въздействие на държавата и капитализма. Социалното коопериране не е ограничено в общества като това на мбутите, които населяват едно от малкото останали островчета на автономия в света. Животът в сътрудничество е възможен за всички нас точно сега. В началото на този век, в един град, в едно от най-индивидуалистичните и състезателни общества в човешката история, държавната власт изчезна за известно време. И в този момент на катастрофа, когато стотици хора умираха и ресурсите нужни за оцеляване бяха силно ограничени, непознати се събираха, за да се подкрепят в духа на взаимопомощта. Градът, за който става дума, е Ню Орлианс, след удара на урагана Катрина през 2005 година. Отначало корпоративните медии разпространиха расистски истории за зверщини, извършвани предимно от оцелели чернокожи, и за полицаи и войници от Националната гвардия, геройски спасяващи хора, докато воюват с банди грабители. По-късно беше признато, че тези истории са лъжи. Всъщност, огромното мнозинство от спасителните акции бяха дело не на полицаи и професионалисти, а на обикновени жители на Ню Орлианс, често в нарушение на заповедите на властите. Ню Орлианс не е изключение. Всеки може да се научи на кооперативно поведение, когато има нужда и желание да го стори. Социологическите изследвания показват, че при почти всички природни бедствия сътрудничеството и солидарността между хората нарастват и обикновено хората, а не правителствата, вършат доброволно по-голямата част от работата по спасяването и защитата по време на криза. Хората не са ли патриархални по природа? Една от най-древните форми на потисничество и йерархия е патриархатът. Разделението на хората в две определени полови роли и доминирането на мъжете над жените. Но патриархатът не е естествен или универсален. Много общества са имали повече от две категории за пол и са позволявали на своите членове да сменят категорията си. Някои дори са създали уважавани духовни роли за онези, които не се вписват в основните полове. По-голямата част от доисторическото изкуство изобразява хора, на които липсват полови белези или които са с подчертани, преувеличени, комбинирани мъжки и женски характеристики. В такива общества полът е бил гъвкав. Налагането на разбиране за две фиксирани, идеализирани полови роли, които днес приемаме за естествени, е било своего рода исторически преврат. Ако говорим в точни физиологически термини, много напълно здрави хора се раждат интерсексуални, с мъжки и женски психологически характеристики, показвайки, че тези категории съществуват в плавен континуум. Глупаво би било да принуждаваме хората, които не се вписват пряко в някоя категория, да се чувстват неестествени. Дори в нашето патриархално общество, в което всеки е принуден да вярва, че патриархалното е естествено, винаги е имало съпротива. Най-актуалната съпротива на транссексуалните и ексцентричните хора приема хоризонтални форми. Една нью-йоркска организация, наречена Fierce, включва широк спектър от хора, изключени и потиснати от патриархата.
транссексуални, лесбийки, гейове, бисексуални, двудуховни, уважавана категория в много индиански общества за хора, които не се определят точно като мъже или жени, queer и питащи, хора, които не са определили сексуалната си или полова идентичност или които не се чувстват добре в никоя категория. Fierce е основана през 2000-та година, предимно от светнокожи младежи и с участието на анархисти. Те поддържат хоризонтална етика на организиране от нас за нас и активно свързват съпротивата срещу патриархата, трансфобията и хомофобията с съпротива срещу капитализма и расизма. Техните действия включват протестиране срещу полицейската бруталност към трансполови и куир младежи, образование чрез документални филми, списания и интернет и организиране за честно здравеопазване и срещу облагородяването. По-точно, когато последното заплашва да разруши важни културни и социални места за куир мрежата. Към момента те са особено активни в кампания по спиране на облагородяването на кея Кристофър Стрийт, който беше едно от малкото спокойни публични места, където бездомни и бедни цветнокожи куир младежи можеха да се срещат и създават общност. От 2001 управата се опита да развие кея и полицейските атаки и арестите се умножиха. Кампанията на Fierce помогна за създаването на обединителна точка за тези, които искат да запазят мястото и промени обществения дебат, така че освен гласовете на правителството и собствениците да се чуят и други. Отношението на нашето общество към пола и сексуалността се промени значително през последните векове, основно поради групи като тази, предприемаща преки действия в името на нещо, което се счита за невъзможно. Съпротивата срещу патриархата може да се проследи произволно далеч в миналото. В доброто старо време, когато ролите на половите уж били приемани за естествени и не са били поставени под съмнение, можем да намерим истории за утопия, която разстройва разбирането, че патриархатът е естествен и схващането, че прогресът на цивилизацията ни води непоклатимо от нашите брутални корени към по-възвишени усещания. Всъщност идеята за тотална свобода винаги е играла роля в човешката история. През 17 век към Северна Америка по различни причини се стекоха европейци и създадоха нови колонии, които притежаваха твърде различни характеристики. Те включваха плантации, основани върху робски труд, затворнически колонии, търговски мрежи, опитващи се да заставят местното население да произвежда голямо количество животински кожи и фундаменталистски религиозни утопии, основани чрез пълен геноцид над местното население. Но точно като в плантаторските колонии имаше робски бунтове, така и религиозните колонии имаха своите еретици. Един забележителен еретик е Ан Хътчисън. Тя е анабаптист, пристигнала в Нова Англия, за да избяга от религиозните преследвания в Стария свят. Започва да провежда женски събирания в дома си и да създава дискусионни групи, заети с свободно тълкуване на Библията. С разрастването на популярността на тези срещи започват да участват и мъже. Ан печели обществена поддръжка за добре аргументираните си идеи, които отричат заробването на африканци и индианци, критикуват църквата и настояват, че да се роди жена е благословия, а не проклятие. Религиозните лидери на колонията Масачузетс Бей я съдят за богохулство, но съда тя не изоставя идеите си. Тя е нагрубявана и наричана инструмент на дявола, а един от свещениците казва: «Ти си излязла от мястото си, ти си по-скоро съпруг, а не съпруга, проповедник, а не слушател, съдия, а не подсъдим». След изгонването й през 1637 година Ан Хътчисън организира група за създаване на селище, наречено Покасет. Тя съзнателно се установява близо до мястото, където Роджер Уилямс, прогресивен теолог, е основал плантациите на провидението. Поселение, основано на идеята за пълно равенство и свобода на съзнанието за всеки от жителите и на приятелски връзки с местните жители. Тези селища по-късно стават съответно Портсмут и Провиденс в Рот-Айланд. На времето те са оформили колонията Рот-Айланд. Известно е, че двете селища са поддържали приятелски отношения с местните индиански съседи от племето на Нарангасетите. Селището на Роджер Уилямс е получило земята си като подарък, а групата на Хътчисън я е заплатила.
Първоначално ПОКСЕТ е организиран чрез представителни съвети и хората отказваха да имат губернатор. Поселението приема равенство между половите и съд чрез жури, изоставя смъртното наказание, съда над вещици, затварянето за дългове и робството, дава пълна религиозна свобода. Втората синагога в Северна Америка е построена в колонията Роуд Айланд. През 1651 един член на колонията завзема властта и убеждава правителството на Англия да го назначи за губернатор на колонията. Но след 2 години останалите хора в селището го изритват с мини-революция. След инцидента Ан Хътчесън осъзна, че нейните религиозни виждания се противопоставят на правораздаването или на правителствената власт и се говори, че в последните си години е развила политическо-религиозна философия, много близка до индивидуалистичния анархизъм. Може да се каже, че Хътчесън и нейните съратници са изпреварили времето си. Но във всеки период от историята има истории за хора, създаващи утопии, жени, отстояващи равенството си, миряни, отричащи монопола на религиозните лидери над истината. Извън западната цивилизация можем да намерим много примери за непатриархални общества. Някои бездържавни общества, като горе описаните мбути, нарочно запазват половата неопределеност. Много общества приемат фиксираните полове и разделението на ролите между мъже и жени, но търсят начин да запазят равнопоставеността между тези роли. Някои от тези общества позволяват междуполово самоопределение. Индивидите променят своя пол или възприемат уникална полова идентичност. В ловно-събираческите общества рязкото и непоклатимо разделение на труда между половете не е общо прието. Практически всяка жизнено важна дейност може да се върши както от мъже, така и от жени и често се извършва точно така. Народът Игбо в Западна Африка е разделил сферите на дейност за мъжете и жените. Жените са отговорни за определени икономически задачи, а мъжете за други. Всяка група има автономна власт върху своята област. Тези области определят кой какво произвежда, кои животни отглежда и за какво отговаря в градината и на пазара. Ако мъж се меси в сферата на дейност на жена си или унижава по някакъв начин, жените провеждат ритуал на колективна солидарност, наречен сядане върху мъжа, който запазва баланса и наказва насилника. Всички жени се събират пред къщата на мъжа, викайки срещу него и оскърбявайки го, за да го посрамят. Ако той не излезе да се извини, тълпата жени може да разруши оградата около къщата му и страничните сгради. Ако неговото насилие е достатъчно лошо, жените може дори да штурмуват къщата му, да го извлекат навън и да го набият. Когато британците колонизират Игбо, те признават мъжките институции и икономически роли, но пренебрегват или изобщо не забелязват съответстващата женска сфера на социален живот. Когато жените Игбо отговарят на британския цинизъм с традиционната практика на сядане върху мъжа, британците, може би бъркайки го с женски бунт, откриват огън, слагайки край на полово балансиращия ритуал и утвърждават институциите на патриархата в обществото, което са колонизирали. Ходиношоните, които европейците нарекли ирокези, са матрилинейно егалитарно общество в източната част на Северна Америка. Те традиционно използвали няколко средства, за да балансират половите отношения. Европейската цивилизация употребява половото разделение, за да социализира хората в твърди роли и потиска жените и куиер хората. Половото разделение на труда и на социалните роли сред ходиношоните функционира за запазване на баланса, като определя за всяка група автономни ниши и пълномощия и позволява по-голяма степен на предвижване между половете, отколкото се счита за възможна в западното общество. Стотици години ходиношоните са координирали връзките между различните народи чрез федеративна структура и на всяко ниво на организация е имало женски съвети и мъжки съвети. На нивото, което можем да наречем национално, което се занимава с въпросите на войната и мира, мъжкият съвет е вземал решенията, но жените са имали право на вето. Западното общество обикновено гледа на по-високите нива на йерархичната организация като на по-важни и по-силни. Дори езикът, който използваме, отразява това, но ходиношоните са били егалитарни и децентрализирани. По-ниските нива на организация, където жените имат повече влияние, са били по-важни в ежедневието.
Фактически, когато не е имало вражда между различните народности, Висшия съвет е можело дълго време въобще да не се събере. Но все пак техните общества не са матриархални. Мъжете не са експлоатирани или обезценени като жените в патриархалните общества. Вместо това, всяка група има определена автономия и средства за поддържане на баланс. Въпреки вековете на колонизиране от патриархална култура, много групи от ходиношоните пазят своите традиционни полови отношения и все още рязко се отличават от традиционните култури на полово потисничество в САЩ и Канада. Хората не са ли воинствени по природа? Политически философи като Томас Хобс и психолози като Зигмунд Фройд приемат, че цивилизацията и правителството имат смекчаващ ефект върху вродените, според тях, бруталност и воинственост у хората. Поп-културата, представянето на човешките корени като първите сцени от филма «Одисея в космоса» или илюстрациите в детските книжки на коравите пещерни хора, борещи се с мамути и съблезъби тигри, създават картина, която може да е толкова убедителна, колкото и един спомен. Древните хора са се борели помежду си, а и срещу природата, за да оцеляват. Но ако живота на древния човек е бил толкова кървав и воинствен, колкото нашата митология предполага, хората просто щяха да са измрели. Който и да е вид с репродуктивен цикъл от 15-20 години, който обикновено създава по един наследник, не може да оцелее, ако шанса му да загине всяка година е повече от няколко процента. Просто е математически невъзможно Homo sapiens да оцелее в тази въображаема битка срещу природата и срещу самия себе си. Анархистите отдавна твърдят, че войната е продукт на държавата. Някои антропологически проучвания дават сведения за мирни бездържавни общества, както и за стълкновения между бездържавни общества, които приличат повече на груп спорт, отколкото на война. Обикновено защитниците на държавата се опитват да докажат, че войната е неизбежна, а не резултат от специфични потиснически социални структури. В едно монументално проучване «Войната преди цивилизацията» Лоуренс Кийли показва как в много бездържавни общества голяма част от хората са участвали в ожесточени военни действия, а мнозинството поне в защитни военни действия. Едва много малка част от хората никога не са се сблъсквали с войни или са ги избягвали, като напускат своите земи. Кийли се опитва да докаже, че хората са воинствени по природа, въпреки че неговите проучвания показват как хората демонстрират широк спектър от поведения, включващи воинственост, избягване на войната, но все пак защитаване от чужда агресия, непознаване на войната изобщо, толкова силна ненавист към войната, че предпочитат да напуснат родните си места вместо да воюват. Въпреки заглавието, Кийли документира войната след цивилизацията, не преди нея. По-голямата част от информацията му за незападните общества идва от пътешественици, мисионери, войници, търговци и антрополози, които яздят вълната на колонизацията по света, носейки конфликти за земя и етническа нетърпимост в невиждани преди това размери, масово поробване, геноцид, нападения, евангелизиране, нови оръжия, болести и наркотици. Излишно е да споменаваме, че влиянието на цивилизацията, която колонизаторите разнасят, генерира воинственост сред местното население. Проучването на Кийли описва като воинствени общества, които са били мирни в продължение на стотици години, но прогонени от земите си и изправени пред единствената възможност да умрат от глад или да нахлуят в чужди земи, за да намерят място, където да живеят, избират второто. При тези условия на глобален колониализъм, геноцид и робство, фактът, че все още съществуват мирни общества, доказва, че ако хората наистина искат, те могат да живеят мирно, дори и в най-лошите условия. Да не забравяме и факта, че при тези обстоятелства няма нищо лошо човек да се съпротивлява срещу агресията. Войната може да е резултат от естественото човешко поведение, но същото важи и за мира. Насилието със сигурност е съществувало преди държавата, но тя развива войната и потисничеството до безпрецедентни размери. Един от най-големите й защитници заявява: «Войната е здравето на държавата». Истина е, че институциите на властта в нашата цивилизация – медии, образование, правителство, религии – увеличават предпоставките за война и намаляват възможностите за мир. Тези институции поддържат настоящите войни и окупации,
Те печелят от тях и всеки опит за създаване на мирно общество застрашава тяхното съществуване. Един такъв опит е мирният лагер Фаслейн, който представлява окупация на шотландската военноморска база Фаслейн, в която се съхраняват балистични ядрени ракети Тризъбец. Лагерът на мира е народния израз на желанието за мирно общество, организирано по един по-социален и анархистичен начин. Лагерът на мира Фаслейн е населяван непрекъснато от юни 1982 година и вече е добре организиран с топла вода и бани, общи кухни, хол и 12 каравани за постоянните жители, както и с място за гости. Лагерът на мира служи като координационен център за протести, в които хората блокират пътищата, порталите и дори проникват в базата, за да я саботират. Мирният лагер вдъхновява широко разпространена съпротива срещу военноморската база и някои шотландски политици са изказвали мнение, че базата трябва да бъде затворена. През септември 1981 година група жени от Уелс създават подобен лагер – женски мирен лагер в Гринхам Коман, около базата на Кралските военновъздушни сили, където се съхраняват ракети Круз, Бъркшир, Англия. Жените са изгонени с сила през 1984 година, но веднага подновяват окупацията и през 1991 година и последните ракети са премахнати. Лагерът съществува до 2000 година, когато жените печелят разрешение за направата на възпоменателен паметник. Тези лагери на мира имат някои сходства с комуната «Живот и труд», най-голямата от толстоистките комуни. Тя е земеделска комуна, организирана край Москва през 1921 година от пацифисти и анархисти, последователи на Лев Толстой. Нейните членове, около 1000 в нейния върхов момент, са във връжда с съветското правителство заради отказа си да служат в армията. Заради това комуната най-накрая е затворена от властите през 1930 година. Но по време на своето съществуване, участниците в комуната създават голямо, самоорганизирано мирно общество в условия на съпротива срещу властта. Католическото работническо движение започва през 1933 година в САЩ като реакция на голямата депресия. Днес много от 185-те католическо-работнически общества из Северна Америка и Европа се фокусират в борбата срещу милитаризацията на правителството и създаването на мирно общество. Неразделна от тяхната антивоенна дейност е и борбата им за социална справедливост. Тя включва създаването на кухни за бедни, убежища за бездомни и други проекти, които помагат на бедните и съществуват във всяка къща на католическите работници. Въпреки че са християни, католическите работници като цяло критикуват църковната власт и проповядват толерантност между религиите. Те са антикапиталисти, проповядват доброволна бедност и комунарство на разпределението, самодостатъчност чрез обработка на земя, занаяти и подходящи технологии, радикално ново общество, в което хората ще разчитат на плодовете на собствения си труд, обединения за взаимопомощ и чувство за справедливост за решаване на конфликти. Някои католически работници дори наричат себе си християнски анархисти. Католическо-работническите общества, които функционират като комуни или като помощни центрове за бедни, често организират протести или преки действия срещу военните. Католически работници са нахували във военни бази и са саботирали оръжията, след което умишлено са изчаквали полицията и са влизали в затвора като част от своя протест. Някои от техните общества приютяват жертви от войните, както и оцелели жертви от мъченията на американския империализъм в други страни. Колко мирно може да стане обществото, ако преодолеем воинствеността на правителствата и ако насърчим появата на нови норми в нашата култура? Семаите, земеделско общество от Малайзия, ни дават някаква представа. Броят на убийствата при тях е само 0,58 на 100 000 на година, сравнено с 0,86 в Норвегия, 6,26 в САЩ и 20,20 в Русия. Може би това е свързано с тяхната стратегия за отглеждането на децата. По традиция, семаите не удрят децата си и уважението към самостоятелността на детето е общо приета ценност. Една от малкото ситуации, в които възрастните се намесват, е когато децата губят самообладание или когато се бият помежду си. В този случай, възрастните, които са наблизо, грабват децата и ги водят по техните домове.
Изглежда, че основните сили, които поддържат мира през семаите, са наблягането на самоконтрола и голямата стойност на общественото мнение в кооперативното общество. Западният антрополог Робърт Дентън, който е живял сред тях, казва, че има малко насилие в семайското общество. Всъщност, насилието ужасява семаите. Семаите не отговарят на силата с сила, а с пасивност или бягство. При тях няма институции за предотвратяване на насилието. Няма социални грижи, няма полиция или съд. Някакси семаите са се научили автоматично и винаги да овладяват своите агресивни импулси. За първи път семаите участват във война, когато британците ги окупират, за да воюват срещу комунистическото въстание през 1950 година. Ясно е, че войните не са неизбежни и със сигурност не са човешка необходимост. Те са резултат от политически, социални и икономически влияния, които ние самите оформяме. Не са ли господството и властта естествени? В наши дни е все по-трудно да се направи идеологическа обосновка на държавата. Огромен брой проучвания показват, че много човешки общества са били твърдо егалитарни и че в условията на капитализъм много общества продължават да формират егалитарни мрежи и общества. За да съгласуват това с възгледите си, че еволюцията е основана на свирепа конкуренция, някои учени постулират човешкия егалитарен синдром, теоретизирайки, че хората са еволюирали да живеят в сплотени хомогенни групи, в които предаването на гените на членовете не е осигурено от оцеляването на индивида, а от оцеляването на цялата група. Според тази теория, кооперацията и егалитаризма надделяват в тези групи, защото оцеляването на групата е в генетичен интерес на всеки индивидуален член. Генетично съревнование има между различните групи, а онези, които успяват да предадат своите гени, са групите, които се грижат най-добре за членовете си. Директното съревнование между индивидите е заменено с съревнование между различни групи, прилагащи различни социални стратегии, и хората развиват множество социални умения, които позволяват по-добро сътрудничество. Това би обяснило защо в по-голямата част от своето съществуване ние сме живели в общества с малка или никаква йерархия, докато развитието на определени технологии не позволява на някои общества да доминират над своите съседи. Не твърдим, че господството и властта са неестествени и че технологията е била забранения плод, покварил иначе невинното човечество. Всъщност, някои ловно-събирачески общества са били толкова патриархални, че са използвали групово изнасилване като форма на наказание срещу жени, а някои земеделски общества, използващи метални инструменти, са били силно равноправни. Някои хора в по-северо-западното крайбрежие на Северна Америка са живеели в уседнали ловно-събирачески общества и са имали строго разделено на класи общество, включително робска класа. В другия край на технологичния спектър, номадските ловно-събирачески групи в Австралия са били доминирани от възрастни мъже. Старите мъже е можело да притежават няколко жени, по-младите нямали никакви, а жените очевидно били раздавани като социална собственост. Хората са способни и на авторитарно, и на неавторитарно поведение. Хоризонтални общества, които не странят съзнателно от властта, могат лесно да развият йерархия на насилието, когато новите технологии предоставят тази възможност. Даже и без много технологии, те могат да превърнат живота в ад за определени групи хора, смятани за ниши. Изглежда, че най-често срещаните форми на неравенство сред иначе равноправни общества са половата и възрастовата дискриминация. Те могат да привикнат хората към неравенството и да създадат прототип на властова структура, управлявана от възрастни мъже. Тази структура може да стане по-силна с времето, подпомагане от развитието на метални инструменти и оръжия, излишъци, градове и други. Изводът е, че тези форми на неравенство не са били неизбежни. Общества, които съзнателно се противопоставят на авторитарното поведение, избягват йерархията. Всъщност, много общества са се отказвали от централизирана организация или от технологии, които позволяват господство. Това показва, че историята не е еднопосочна улица. Например, мароканските и мазигени не са съставили централизирани политически системи през последните няколко века, въпреки че други общества около тях го правят. Установяването на династия е невъзможно, пише един коментатор, поради факта, че лидерът ще бъде изправен пред непрекъснати бунтове, които в крайна сметка ще бъдат успешни и ще върнат системата към стария и децентрализиран анархистичен ред.
Кой е факторът, позволяващ да се избегне господството и насилствената власт? Проучване на Кристофър Боем сред десетки равноправни общества от всички континенти, включително сред ловци-събирачи, градинари, агрономи и животновъди, намира, че общият фактор е съзнателното желание за равноправие – антивластническата култура. Основният и най-пряк фактор на равноправно поведение е моралното убеждение на част от основните политически играчи от местната група, че никой член на обществото не трябва да доминира над другите. Вместо материалните условия да предопределят културата, изглежда, че културата оформя социалните структури, които създават материални условия за хората. В някои ситуации определени форми на ръководство са неизбежни, тъй като някои хора притежават повече умения или по-харизматична персоналност. Равноправните общества отговарят на тези ситуации като умишлено не институциализират лидерската позиция, като не предоставят на лидера някакви специални привилегии или като насърчават култура, която прави срамно за човека изтъкването с власт и опитите за придобиване на такава. Освен това, лидерските позиции се сменят в различните ситуации в зависимост от уменията, нужни за дадената задача. Водачите по време на лов са различни от водачите по време на сторещ на къща или при провеждането на церемонии. Ако човекът, заемаш за момента лидерска роля, опита да я използва, за да наложи своята власт над останалите, те прилагат умишлени изравняващи механизми. Поведение, целящо да свали лидера на земята. Например, в повечето антивластнически ловно-събирачески общества, най-умелия ловец в групата бива изправен пред критика и присмех, ако се опита да парадира с таланта си, за да напомпа своето его, вместо да го използва за благото на цялата група. Ако социалният натиск не проработи, санкциите ескалират. При много егалитарни равноправни общества, в крайна сметка изритват или убиват лидера, който е станал непоправимо авторитарен, много преди да е придобил възможността да управлява с насилие. Тези обратни йерархии, в които лидерите трябва да се подчиняват на мнозинството, защото са неспособни да запазят лидерската си позиция без подкрепата му, са се появявали в много общества и са просъществували в дълги периоди от време. Някои от равноправните общества, документирани от Боем, имат главатар или шаман, който играе ритуална роля или действа като безпристрастен посредник в спорове. Други назначават водач в моменти на криза или имат мирновременен водач и военновременен водач, но тези позиции не разполагат с възможности за принуда и за стотици години не са се развили до властови. Често хората, които вземат тези позиции, гледат на тях като навременна социална отговорност, с която искат да приключат бързо заради високото ниво на критицизъм и отговорност, които носят. Европейската цивилизация е доказала исторически много по-висока толерантност към авторитаризма от описаните по-горе равноправни общества. Докато икономическите системи, еволюирали по-късно в държава и капитализъм, все още са се развивали в Европа, все пак е имало множество бунтове. Дори там властта е била наложена със сила. Един от най-големите бунтове бе селската война. През 1524 и 1525 около 300 000 разбунтувани селяни, подкрепени от граждани и част от древните благородници, се изправиха срещу земевладелците и църковната йерархия. Последвалата война из Бавария, Саксония, Тюрингия, Швабия, Елзас и някои части на Австрия и Швейцария загинаха около 100 000 души. Принцовете и висшето римско духовенство постоянно вдигали данъците, за да плащат за повишаващите се разходи за администрация и войска, докато управлението ставало все по-потисническо. Занаятчиите и работниците от градовете били засегнати от високите данъци, но селяните поели основната тежест. За да увеличат силата и печалбите си, принцовете закрепостили селяните и възстановили римския граждански закон, който институционализира частната собственост. Това било стъпка назад от феодалната система, в която земята се използвала от селянина и господаря, като всеки имал своите права и задължения. В същото време, части от старата феодална йерархия, като рицарството и духовенството, са вече остарели и влизат в конфликт с други части на управляващата класа. Богатите търговци, както и много прогресивни принцове, се противопоставят на привилегиите на духовенството и на консервативната структура на католическата църква. Нова, по-децентрализирана структура, която може да съсредоточи сила в консулите на градовете, като тази, предложена от Мартин Лутер, би позволила на новата политическа класа да се издигне.
Последните години преди войната много анабаптистски проповедници започват да обикалят региона, разпространявайки революционни идеи срещу политическата власт, църковната доктрина и дори срещу реформите на Мартин Лутер. Част от тях са Томас Дрешел, Николас Сторч, Марк Томас Штюбнер и популярният Томас Мюнцер. Някои от тях искат пълна религиозна свобода, край на задължителното покръстване и премахването на земните власти. Излишно е да се споменава, че те са преследвани от католическите власти и от последователите на Лутер и са прогонени от много градове, но въпреки това продължават да пътуват из Бохемия, Бавария и Швейцария, печелейки поддръжници и подклаждайки селските бунтовнически настроения. През 1524 селени и градски работници се събират в Шварцвалдския регион в Германия, където изготвят 12-те точки от Черната гора. Движението, което създават, започва бързо да се разпространява. Списъкът, в който като аргументи са използвани препратки към Библията, призовава за премахване на крепостното право и свобода на всички хора, право на хората да избират и да премахват свещеници, премахването на данъците върху добитъка и наследството, забрана за привилегия на благородниците произволно да вдигат данъците, свободен достъп до вода, лов, риболов и гори, както и възстановяването на общинските земи, отчуждени от благородници. Друг текст, отпечатан и разпространен в масивно количество от бунтовниците, е Bundesordnung, федералната уредба, която излага модел на социален ред, основан върху федерирани общини. Доколкото можем да преценим от техните действия и фолклор, по-слабо грамотните участници в движението са още по-радикални. Те си поставят за цел да затрият благородничеството от лицето на земята и да създадат мистична утопия. Социалното напрежение нараства през цялата година, докато властите се опитват да предотвратят бунтовете, като забраняват селски събирания, като популярните фестивали и сватбите. През август 1524 ситуацията най-накрая екзалтира в Штюлинген, в района на Черната гора. Една графиня настоява селените да изсъберат специален данък по случай църковен празник. Вместо това, селените отказват да плащат всички данъци и формират армия от 1200 души под ръководството на бившия наемник Ханс Мюлер. Те се придвижват към град Валдсхут и към тях се присъединяват и жителите на градовете. След това се отправят към замъка в Штюлинген и го обсаждат. Осъзнавайки, че имат нужда от някакъв вид военна структура, решават да изберат свои капитани, срежанти и ефрейтори. През септември те удържат атаката на Хабсбургската армия в нерешителна битка, а в последствие отказват да сложат оръжие и да молят за прошка, както искат от тях. През същата есен селените се бунтуват из целия регион и отказват да плащат данъци, като променят политиката си от частични оплаквания към единно отхвърляне на феодалната система като цяло. С идването на пролета на 1525 година, борбата е възобновена с особена сила. Селските армии превземат градове и екзекутират голям брой духовници и благородници. Но през февруари Швабската лига, съюзът на благородниците и духовенството в региона, побеждават в Италия, където воюват от името на Карл V и вече са в състояние да върнат войските си от дома и да ги насочат към смачкването на селените. Междувременно Мартин Лутер, бюргерите и прогресивните князе оттеглят своята подкрепа и призовават за унищожаването на революционните селени. Те искат да реформират системата, а не да я унищожат, а въстанието вече е дестабилизирало властта достатъчно. Накрая, на 15 май 1525 година, основната армия на селените търпи решително поражение край Фракенхаузен. Мюнцер и други влиятелни лидери на селените са пленени и екзекутирани, и въстанието е потушено. Въпреки това, през следващите години анабаптистското движение се разпространява в цяла Германия, Швейцария и Холандия и селски бунтове продължават да избухват с надеждата, че един ден църквата и държавата ще бъдат унищожени завинаги. През следващите векове се установяват капитализма и съвременните демократични държави, но те остават вечно преследвани от призрака на народния бунт. В рамките на държавническите общества възможността да се организираме без иерархии съществува и до днес. Не е изключено създаването на антиавторитарни култури, които могат да върнат лидерите на земята. Както можем да очакваме, голяма част от съпротивата срещу властта по света е организирана хоризонтално.
В световен мащаб антиглобалистското движение възниква главно от съпротивата на запатистите в Мексико, автономистите и анархистите в Европа, фермери и работници в Корея, както и народните бунтове срещу финансови институции като МВФ, настъпили в целия свят от Южна Африка до Индия. Запатистите и автономистите се отличават по своите антиавторитарни култури, много различни от йерархията на марксистските ленинисти, които са доминирали международната борба в предишните поколения. Антиглобалистското движение се доказа като глобална сила през юни 1999 година, когато стотици хиляди хора от Англия до Нигерия взеха участие в J18 – карнавал срещу капитализма. През ноември същата година участници в същото движение шокираха света, като успяха да осуетят провеждането на срещата на високо равнище на Световната търговска организация в Сиатъл. Най-забележителното за това движение е неговата хоризонтална структура от различни организации и групи по интереси, въвеждащи нови форми на консенсус. Движението няма лидери и съществува постоянно противопоставяне на всички форми на власт и доминация, които се зараждат. Тези, които се опитват да си присвоят за постоянно ролята на началници и говорители, биват отлъчвани. Понякога са дори заплашени от удар с спай в лицата, както се случи с организаторката от високо ниво Медея Бенджамин по време на социалния форум в САЩ през 2007 година. Липсата на лидери и на формална организация, както и силата на постоянната вътрешна самокритика и изучаването на нови методи за самоорганизация водят до нови тактически успехи. В Прага през септември 2000 година 15 000 души, въпреки масираното полицейско присъствие, успяват да прекъснат последния ден от събранието на МВФ. В Квебек през април 2001 протестиращите разкъсват кордона около събранието за планиране на Американска зона за свободна търговия. В отговор полицията пълни града с толкова много сълзотворен газ, че той дори прониква в сградата, където се провежда събранието. Местни жители постоянно се присъединяват към протестиращите. Полицията налага репресии, за да озапти растящото антиглобалистко движение. Тя арестува 600 протестиращи и ранява трима скоршуми на срещата на Европейския съюз в Швеция през 2001, а месец по-късно убива анархиста Карло Джулиани на G8 в Генуа, където 150 000 души протестират срещу 8-те най-могъщи правителства в света. Мрежата на несъгласните възниква от европейското антиглобалистко движение, като организира големи протести срещу G8 в Шотландия през 2005 година. Мрежата организира също протестни лагери и блокади на събранието на G8 в Германия през 2007 и помага за мобилизацията срещу срещата на G8 в Япония през 2008. Без централно управление или йерархия, мрежата улеснява комуникацията между групите, разположени в различни градове и държави, и организира главните срещи, на които се обсъждат стратегии за предстоящите действия срещу G8. Избраните стратегии позволяват различни идеи и подходи, така че различни групи по интереси да организират взаимно поддържащи се действия в една обща рамка, а не да изпълняват нареждания от централно ниво. Например, един план за блокада може да включва зона за протестиращи чрез мирни и представителни средства и друга зона за онези, които искат да изградят барикади и да се защитават от полицията. Тези стратегически срещи събират хора от различни държави и са превеждани на различни езици. След това флаери, обяви, становища и критики са превеждани и качвани на сайта. Анархистските форми на организация, използвани от протестиращите, доказват своята ефективност в противодействието и понякога надхитряването на полицията и корпоративните медии, които се ползват от наличието на хиляди платени специалисти, модерни комуникации, проследяващи камери и ресурси, несравнимо по-големи от тези на движението. Антиглобалистското движение може да бъде съпоставено с антивоенното движение, което възникна в отговор на така наречената война срещу терора. След 11 септември 2001 година световните лидери се опитват да подкопаят нарастващото антиглобалистко движение, като определят тероризма като враг номер едно, като с това възстановяват и идеята за глобален конфликт. След разпадането на Съветския блок и края на студената война, те се нуждаят от нова война и нова опозиция. Хората трябва да възприемат своите възможности като избор между държавно регулираната демокрация и фундаменталистите терористи, а не между господството или свободата.
консервативната среда след 11 септември в антивоенното движение бързо започнаха да доминират реформисти и иерархично организирани групи. Въпреки че движението започна като най-масовия протест в човешката история на 15 февруари 2003 година, организаторите умишлено насочваха енергията на участниците към контролирани ритуали, които не оспорват военната машина. В рамките на 2 години антивоенното движение напълно пропиля инерцията си, изградена по време на антиглобализационната ера. Антивоенното движение не успя да спре окупацията на Ирак, нито дори да се запази като такова, защото хората не бяха вдъхновени от пасивното си участие в символични спектакли. За разлика от него, ефективността на децентрализираните мрежи може да се види в многото победи на антиглобалистското движение, като прекратяването на срещите на върха, колапсът на Световната търговска организация и FTAA, драматичното намаляване на влиянието на Международния валутен фонд и Световната банка. Това неиерархично движение демонстрира желанието на хората да се освободят от господството и умението им да се кооперират по антивластнически маниер, дори под формата на огромни групи непознати помежду си хора от различни държави и култури. От научните изследвания на човешката история до протестиращите, пишещи историята днес, доказателствата не позволяват да преценим човешката природа в полза на държавността. Не е вярно, че човечеството има брутално властническо наследство и че в последствие е претъпило тези инстинкти чрез конкурентна система, основана на подчинение на властта. Неговото развитие по-скоро не следва еднопосочна траектория. Нашите корени, изглежда, може да се намерят някъде между строгия егалитаризъм и иерархия в малък мащаб с относително равно разпределение на благата. Когато насилническите иерархии се появяват, те не се разпростират веднага навсякъде и често срещат значителна съпротива. Дори там, където обществата са управлявани от авторитарни структури, съпротивата е част от социалната реалност на господство и подчинение. Освен това, държавата и авторитарната цивилизация не са последните спирки по линията на човешкото развитие. Въпреки че световна революция все още не е реализирана, ние имаме много примери за бездържавни общества, от които може да черпим идеи за бездържавно бъдеще. Преди половин век антропологът Пиер Кластър стига до заключението, че бездържавните и антиавторитарните общества в Южна Америка не са наследство от първобитната ера, както други западняци биха предположили. Той твърди, че напротив, те са били добре запознати с възможната поява на държавата и са се организирали, за да я предотвратят. Оказва се, че много от тях са в действителност бездържавни общества, основани от бежанци и бунтовници, които са избягали или отхвърлили предишните държави. По подобен начин анархистът Питър Ламбърн Уилсън изгражда хипотеза, че антиавторитарните общества в източната част на Северна Америка формират съпротива срещу иерархичните Хоупуел общества, която модерните изследвания потвърждават. Това, което някои интерпретират като неисторически етнически особености, всъщност е краен резултат от политически движения. Казаците, които са живели по границите на Русия, ни предоставят още един пример за това явление. Техните общества са основани от хора, бягащи от крепостничеството и другите неудобства на правителственото потисничество. Те овладяват ездата и развиват впечатляващи бойни умения, за да оцелеят на границата и да се защитават срещу съседните държави. В крайна сметка, те биват определени от властта като етническа общност с право на автономност и царя, когато техните предшественици отхвърлят, търси тяхното военно сътрудничество. Според политологът от Йел, Джеймс Скот, всичко в тези общества, от културите, които отглеждат, до техните родствени системи, може да бъде разглеждано като антиавторитарна социална стратегия. Скот документира хората от хълмовете, от Югоизточна Азия. Струпване от общества, разположени в пресечен терен, където крехките държавни структури са в неизгодно положение. В продължение на стотици години тези хора не се поддават на държавно господство, дори при честите войни за завладяване или унищожаване от Китайската империя и периодите на непрекъснати атаки от търговци на роби. Културното и езиково многообразие е експоненциално по-голямо по хълмовете, отколкото в контролираните от държавата оризища по долините, където монокултурата държи властта. Хората от хълмовете,
често говорят няколко езика и принадлежат към различни етноси. Тяхната социална организация е подходяща за бързо и лесно разпръскване и обединение, което им позволява да избягват нападения. Родствените им системи са базирани на припокриващи се и многообразни връзки, които създават силна социална мрежа и ограничават формализирането на властта. Техните говорни култури са по-децентрализирани и по-гъвкави, отколкото близките култури с писменност, в които писаното слово насърчава религиозността и дава допълнителна власт на хората с достатъчно ресурси, за да водят записи. Хората от хълмовете имат интересни отношения с околните държави. Хората от долините ги възприемат като живи предци, въпреки че са се създали като отговор на цивилизациите от долините. Те са след държавно общество, а не преди държавно. Но идеологията на държавата отказва да признае такава категория като след държава, защото държавата гледа на себе си като на върха на прогреса. Хората от цивилизациите в долината често са хващали гората, за да живеят по-свободно, но разказите и митологиите на китайски, виетнамски, бирмански и дори авторитарни цивилизации през вековете преди Втората световна война изглежда са били проектирани, за да спрат хората да се завърнат към онези, които са представени като варвари. Според някои учени, Великата китайска стена е построена, за да държи толкова китайците вътре, колкото и варварите навън. И все пак в цивилизациите от долините на Китай и Югоизточна Азия подозрително липсват митове, легенди и ритуали, които да обяснят разликите в културите. Културата е използвана като китайска стена, за да поддържа тези крехки цивилизации. Затова не е чудно, че варварите се отказват от писмеността в полза на по-децентрализираната говорна култура, без писменни записи и професионални книжовници. Историята става обща собственост, а не инструмент за индоктриниране. Държавата не е социална необходимост, която хората с готовност приемат, а по-скоро пречка, която много хора се опитват да избегнат. Поговорка от Бирма кристализира това. Лесно е човек да си намери господар, но е трудно господар да си намери човек. В Югоизточна Азия до неотдавна основната цел на войната не е завладяването на територията, а завладяване на хора, тъй като хората често хващат гората и отиват към хълмовете, за да създават егалитарни общества. Иронично е, че толкова много от нас са убедени, че имаме съществена необходимост от държавата, когато в действителност държавата е тази, която има нужда от нас. По-широк смисъл на самостоятелността. Преди 100 години Пьотър Кропоткин, руски географ и теоретик на анархизма, публикува своята революционна книга «Взаимопомощта», която твърди, че склонността на хората да си помагат взаимно в дух на солидарност е по-голям фактор в човешката еволюция, отколкото конкуренцията. Можем да видим как подобно кооперативно поведение играе роля в оцеляването на много видове бозайници, птици, риби и насекоми. И все пак, схващането, че по природа хората са егоисти, конкуренти, воинствено настроени и доминирани от мъже, продължава да е общоприето. Това убеждение се основава на изопачаване на така наречените примитивни народи като брутални и на държавата като необходима умиротворяваща сила. Западняците, които виждат себе си като върха на човешката еволюция, обикновено разглеждат ловците-събирачи и други бездържавни народи като реликви от миналото, дори ако са жизнени и в момента. По този начин те приемат, че историята неизбежна прогресия от по-малко сложното към по-сложното и че западната цивилизация е по-сложна в сравнение с други култури. Ако историята е организирана в каменна ера, бронзова епоха, желязна епоха, индустриална епоха, информационна епоха и така нататък, някой, който не използва метални инструменти, трябва все още да живее в каменната ера, нали? Но предположението, че ловец-събирач, който знае предназначението на хиляди различни растения, е по-неразвит, отколкото оператор на атомна електроцентрала, който знае как да натисне хиляда различни бутона, но не знае откъде идва храната му, е най-малкото евроцентрично.
Капитализмът може да е способен да осигури производство и разпространение, които никога не са били възможни преди, но в същото време е трагично неспособен да поддържа хората нахранени и здрави и никога не е съществувал без задълбочено неравенство, потисничество и разруха на околната среда. Може да се твърди, че членовете на нашето общество са социално закърнели, ако не и направо примитивни, когато става дума да си сътрудничат и да се самоорганизират без авторитарен контрол. Нюансите на бездържавните общества показват, че те са развили свои собствени форми на социална организация, които противоречат на западните представи за естествените човешки характеристики. Голямото разнообразие на човешкото поведение, което се смята за нормално в различните общества, поставя под въпрос самата идея за човешката природа. Нашето разбиране на човешката природа влияе пряко върху това, какво очакваме от хората. Ако те естествено са егоистични и конкурентни, не можем да очакваме да живеем в кооперативно общество. Когато видим колко различно други култури характеризират човешката природа, може да разпознаем нейния образ като културна стойност, идеализирана и нормативна митология, която оправдава начина, по който обществото се организира. Западната цивилизация отделя огромно количество ресурси за социален контрол, полицейщина и културна продукция, налагаща капиталистическите ценности. Западната идея за човешката природа действа като част от този социален контрол, обезкуражавайки масите да се бунтуват срещу властта. Ние сме научени от детството си, че без власт животът ни ще бъде хаос. Този възглед за човешката природа е развит от Хобс и други европейски философи, за да обясни произхода и предназначението на държавата. Това бележи преминаването към научни аргументи в момент, когато божествените аргументи вече не са достатъчни. Хобс и неговите съвременници нямат психологическите, историческите, археологическите и етнографските данни, които имаме днес, и тяхното мислене все още е силно повлияно от наследството на християнските учения. Дори и сега, когато имаме достъп до изобилие от информация, противоречаща на християнската космология и етатичната политическа наука, популярната концепция за човешката природа не се е променила драстично. Защо сме все още толкова необразовани? Вторият въпрос отговаря на първия – кой контролира образованието в нашето общество? Въпреки това, всеки, който противоречи на авторитарната догма, е изправен пред трудната битка срещу романтизма. Но ако човешката природа не е фиксирана, ако може да обхваща широк спектър от възможности, не бихме ли могли да използваме една романтична доза въображение, за да си представим нови възможности? Съпротивителните действия, извършвани в нашето общество в момента, от мирния лагер Fastlane до наистина свободните пазари, съдържат семената на мирно и щедро общество. Обществената реакция на природни бедствия, като урагана Катрина в Ню Орлианс, показва, че хората имат потенциал да си сътрудничат, когато господстващия социален ред е нарушен. Тези примери сочат пътя към един по-широк смисъл на понятието за самостоятелност, към разпознаването на хората като същества, способни на широк диапазон от поведения. Някой ще каже, че егоизмът е естествен, защото хората винаги живеят според собствените си желания, но не е задължително такъв човек да бъде конкурентен или пренебрежителен към другите. Нашите взаимоотношения се простират далеч отвъд телата и умовете ни. Живеем в общности, зависими от екосистеми за храна и вода и се нуждаем от приятели, семейства и любовници за емоционалното ни здраве. Без институционализираната конкуренция и експлоатация, личният интерес се припокрива с интересите на обществото и заобикалящата го среда. Като гледаме на взаимоотношенията си с нашите приятели и природните богатства като на основна част от живота ни, ние разширяваме своето чувство за връзка със света и своята отговорност за него. Не е в наш личен интерес да бъдем доминирани от властта или да доминираме над другите. Развивайки по-широко разбиране за себе си, може да развием заедно с това своя живот и своята общност.